Приятели, няма да вървя по протокол да кажа дами и господа, защото всички тук ви чувствам близки, защото всички тук, които сме събрани, със всеки аз се видях преди да влезе в залата и усетих оная енергия, онази надежда, с която идва да ни види, да ни подкрепи, да ни стисне ръката и да ни каже кураж. Благодаря ви от сърце за това. Приемам го като една огромна отговорност, като едно огромно задължение за това, което ни предстои. Най-напред в предизборната кампания, а след това убеден съм и в мандата. Ще кажа това, което, с което завърши господин Йорданов. Извървяхме един много дълъг път през това лято. Един път, който беше труден, не беше лек, много разговори, много срещи, открити, ясни, почтенни. За да стигнем до тук, да имам зад гърба си едни прекрасни хора, представители на такъв пъстър спектър от партии, нещо, което не се е случвало не само в Черпан, то аз не знам дали се е случвало в България, да се съберат партии от крайно дясно в своята идеология, през център до ляво. Но обединение около едно. Обединение около името Черпан и община Черпан.